Нахлуваме в една ромска махала, за да разберем какви са проблемите на тази госпожа. Децата да не пострадат първо начало, второ начало много ни мирише. За тези, които не разбраха, ще поясним, че първото начало идва от думата първоначално. За второто начало обяснение нямаме. Децата да не пострадат първо начало, второ начало много ни мирише, вътре напълни задушавани мърсотиите, не може да дишаме спокойно въздуха. И комар тук, може би 1000 комар влизат вътре. А единственото решение с тези 1000 комар, ако започнат да им взимат пари за вход. И комар тук, може би 1000 комар влизат вътре. И плюс това, много ни страх повече да умира деца тук. А нас ни е страх по-повече да слушаме, че кой знае какво ще чуем още. Тогава от здравословното отиваме към здравословното. Да чуем един истински балканджия от село Антон в тази сутрин на BTV. Откъде пиете вода вие? Кой пие вода, бе, братко? Водата съдържа микроби, бе. Само така. Смърт на микробите, тяхното мами. Кой пие вода, бе, братко? Водата съдържа микроби, бе. Аз пия само алкохол, пия бира и изобщо доктор Радева ми е забранила да пия вода. Тя, доктор Радева, сигурно работи в изтрезвителното. Аз пия само алкохол, пия бира и изобщо доктор Радева ми е забранила да пия вода. Мисля, че можем да обобщим двата разговора така. Първо начало, Кой пие вода, бе, брат? второ начало, Доктор Радева ми е забранила да пия вода.